Стелнет, добър ден. Ало. Да? Добро утро. Значи пак се обаждам от Елин Пелин 49. Телефон ми кажете. 60 14 50. Така? Те отпрейти шибания интернет, човек. Ей, брат, писва ми да ва търся, разбираш. Да писва ми, разбираш. Какъв е проблема в момента? Сега показва грешка. Ало, каква грешка дава? Може да видите само номер на грешката? 678. Добре, ще запиша за проблема, ще го имам предвид. Кога? Ами възможно не е скоро, не мога да ви кажа в момента. Ама ти винаги те ми казваш, човек, възможно най-скоро, оставят има 1-2 дена без интернет, 1000 пъти съм ви казал, че Дуда и ще го намеря единствен и ще го уритам, разбираш. Вчера съм сплатил интернета, ще ви иба майката и копелета, идва и го прави, че почвам да полудяваме. Направо идвам и ще го избия туз път наистина. Направо вече нямам нерви, разбираш. Нямам нерви. Само пари искат майка ми да иба. Вчера платих, днеска пак нямам интернет. Вчера ми го пуснах за 2 часа, днеска пак нямам интернет. Идва го прави всичко, ма интересува, не се обясняваш, ще дошла да убия, майка ми ще иба. Разбираш за което горе. Тапанари смотани. Вие сте олигофрени, разбираш, олигофрени, с вас маглова не може да излезе. Трябва да дойде някой да ядете бой, разбираш, трябва някой да ви ибе майката и тогава ще дойде, ще се обади и ще ти оправя проблема. Да го се обадиш, да путка майна иба да оправиш проблема, бе. Олигофрен. Чуваш който говоря? Добре, само да ви кажа, че в момента имам връзка до компютъра. Ма интересува, с кой имаш връзка, иба да оправиш проблема, ще го избия, разбираш. Брашляк, направо карате човек да полудява, разбираш. Извади една да оправиш проблема, изпащай групи, назначете с хора, не ме интересува. Танизува аз да оправя вашия проблем. Разбираш ли? Тръгва е веднага. Чакам е тук навънка на вратата, дойдете да оправите проблема. Не има пърне на хуя си да ми казваш, ще се обадя, ще те регистрирам и ще ми оправите проблема. Знаеш какъв проблем ще ми оправиш? Чуваш какво чакам? Чакам навънка на вратата, дойдете да оправите проблема. Чуваш ли? Добре. Чуваш какво ти говоря? Разбрах. Защото ако не дойдете до половин час да ми оправите проблема, аз ще дойда след половин час да оправя вашия проблем. Ясно ли? Добре, разбрах. Айде, чакам. Разбрах. До чуване.